137-то издание на рубриката Инфозона Аурубис ще ви запознае с мероприятията, организирани от Аурубис България през месец септември тази година. Аурубис България направи облагородяване на терените около язовир Душанци като продължение на инициативата Красивото Средногорие. В акцията се включиха множество доброволци. В продължение на инициативата Красивото Средногорие на медодобивната компания в района, на 26 септември бе облагородена зоната за отдих и околностите на язовир Душанци. В кампанията се включиха активно служители на медодобивната компания, фирмата по почистване и поддръжка, служители на кметство Душанци от Държавно горско стопанство и ловно-рибарско сдружение Пирдоп, треньорът и момчетата от клуба по кано-каяк граждани. Топлото есенно време позволи дейностите да бъдат изпълнени според предвидената програма. Кметът на кметство Душанци Златка Кънева отправи специални благодарности към участниците, че за пореден път отделят от личното си време в името на тази кауза, за да може околностите на язовира да стават все по-красиви и привлекателни. Връзка от хора от цяла България, от посолства в България посещават язовира и казват, промените са много положителни, много красиво е станало, но всичко това без общите усилия и споделената отговорност няма как да стане. Първо да благодаря на всеки един от вас, който реши така да приеме в сърцето и в душата си инициативата, каузата за красивото Средногорие, за чистото Средногорие. И си пожелавам наистина да сме винаги така обединени. Гражданско общество, местна власт, бизнес. Мисля, че това е лоста, който укрепи едно общество и го превръща в общност. Старши специалистът комуникации Полина Марковска също изрази удовлетворението си от случващото се облагородяване на язовира. За нас от Аурубис е изключителна чест, че отново сме тук на това прекрасно място за трета година. Видимо е какво направихме заедно, че красивото Средногорие има своя облик, че продължаваме да го развиваме и тази красива природа, която около нас с богата история, заедно работим така, че тя да привлича все повече и повече хора като туристическа дестинация. Благодарение и на вас тук като добри домакини и видимо как всичко, което сме направили, продължава да е така добре поддържано, както и го оставихме, когато започнахме инициативата тук, Красивото Средногорие. Надяваме се да продължаваме да работим заедно по нея и по останалите успешни партньорства и програми, по които си партнираме. Благодаря на всички колеги, които отделиха от времето, на всички съмишленици на инициативата. Имаме много работа да вършим, така че предлагам да се насочим към дейностите. Въоръжени с лопати, четки и други инструменти, участниците се заеха да поставят чисто нови кошчета за отпадъци, да пребоядисват дървените пейки. Извършено бе и подрязване на вечно зелените храсти, а дамите засадиха нови цветни растения в дървените кашпи. На асфалтовата площадка бе изрисувана и детска игра за забавление на най-малките. По пътя до язовир Душа в две от отбивките за отдих бяха монтирани специални габиони, които да бъдат използвани като пейки. До съществуващата чешма в началото на трасето бе монтирана чисто нова беседка. Същевременно терените бяха почистени и от изхвърлените от недобросъвестни посетители отпадъци. Докато траеха всички активности, на монтираните масивни маси с пейки се проведе демонстративна среща по шах между Пламен Янулов, служител на медодобивната компания, и 91-годишния Георги Георгиев, бивш летец от Душанци. Двучасовата среща бе много атрактивна и оспорвана и завърши с победа на Янулов. Денят за всички завърши с удовлетворение от добре свършената работа и радващи окото резултати. Очаквайте следващите издания на Инфозона Аурубис, за да проследите поредните събития, организирани от компанията.